Днес е идеалният ден за джетски в Дубай. Гледайте как сме готови да се впуснем в приключение. Скачаме на джетски и започваме да се движим. Вятърът е в косите ни и адреналинът е на макс. Скоро влизаме в откритото море, доминирано от великолепната архитектура на Дубай. Погледнете този невероятен силует на Бурдж Александър Араб. Не можем да повярваме, че сме тук. Течността е турбулентна, а вълните ни бият. Този адреналин ни обсипва с радост. Спрямо двата ни усмихнати лица, можем да кажем, че никога няма да забравим това преживяване. Следва нашето завръщане. Скоростта намалява, но адреналинът остава. Оглеждаме се за последен поглед към Дубай. Каква красиво място! Какво вълнуващо приключение! Всеки трябва да опита джетски в Дубай. Благодаря, че пътувахте с нас. До следващия път!